Започва денят УНЕР, черен ден в българската история. Изпитът на живота ни беляза с две трагедии. Коментар на журналистите Петю Блъсков и Петко Георгиев. Огнен ад на Струма, 45 живи факли в автобус. Какви са версиите за инцидента? Коментар на експертите Руслан Вуцов и Христо Радков. Поклон пред памета на загиналите и съболезнования на близките. Време е да започваме. След ада в автобуса ковчег на магистрала Струма, защо не учим уроците и не вземаме поуките, за да не допускаме отново подобни инциденти? В студиото вече са журналистите Петю Блъсков и Петко Георгиев. Добър вечер, господа, и добре дошли, доколкото е възможно тази вечер да бъде добра. И наистина е много трудно да се започне един такъв разговор. Много е трудно да се говори в такъв ден за каквото и да било друго, разбира се. Присъединявам се към съболезнованията на близките. Само искам да добавя, трагедиите днес са три. 45 души изгоряли трагично в този автобус. 9 души изгоряли също така трагично в хоспис. И 254 отишли си от COVID. Това е наистина черен ден, който заслужава утрешния да бъде или днешния да бъде обявен за ден за национален траур. За съжаление, ако гледаме тази статистика, ще трябва през ден или през два да има дни за национални траури в България. Господин Блъсков. Трудно да се говори, когато са си отишли толкова хора. Безкрайно трудно. Освен Бог да прости, какво друго да кажем? Сигурно ще има разни проучвания, експертизи и така нататък. Но смъртта мина с косата и отнесе. Всъщност аз бих искал да кажа само едно нещо, тъй като най-ужасната част от трагедията е това, че са си отишли 12 деца. Имаше някаква наредба след трагедията в Лим. Точно така. Заради която, в която наредба, колкото си спомням, се казваше, че превоза на деца в тъмните часове на денонощието се забранява. А тук това не е... Това основният въпрос, кой го разреши? Това не е спазено, да. Не знам как би трябвало да го направят съответните служби, да спрат автобуса, да не се движи през нощта или как там, но просто го отбелязвам това, защото си ги пишеме наредбите, после вратички в закон. Дъчицата си отиват, да. Това е. Съжалявам. Съжалявам дълбоко. Как медиите отразяват такива тежки инциденти? Тук е изключително важно. Губили се човешкия облик. Само и само заради сензацията да си първи, да научиш първи някаква истина. Вижте, има... Аз никога не бих сложил всички български медии под един знаменател. В никакъв случай не ги слагам. Има сред тях такива, които копаят дъното. В днешния ден, в това число. Не мога да разбера каква е допълнителната информация, колко е важна тя, когато публикуваш снимката на едно загинало семейство с двете му деца. С две червени ленти върху очите, като че ли по този начин никой няма да ги разпознае. Те са в цял раз заедно с родителите си. Как ти дава сърцето това нещо да го публикуваш? И какво мислиш, че постигаш с него? Просто има, за съжаление, хора в тази професия, които продължават да копаят дъното. Мисля, че прекаляването, сензацията, търсенето на кликове на сайта, търсенето на повече очи, които са видяли, отива в неописуеми крайности, далеч извън всякакви етични стандарти на журналистиката. Пак казвам, това не са всички медии. За съжаление, това го правят много хора. Гледам във Фейсбук. Днеска има постнати страшно много портрети на загинали. Добре, хора, нямате ли някакво усещане,
че това не е етично, че това бърка в душите на хората, които са загубили близките си. Толкова ли е важно да го направите? Какво ще ви донесе, освен срам и позор, на вас да го направите? А просто да не говорим за политизирането. Сега ще говорим и за нека, това. Понеже много ме възмути, нека да си довърша за политизирането. Излезна ли днес да ГЕРБ да каже, това не беше нашата магистрала? Чакайте бе хора, това се казва гузен негонен бяга. Какво да направим? По българските магистрали да сложим знаци, тук е само за БСП, тук е само за ГЕРБ, а 90% от останалите хора да карат по обходни маршрути или какво? Това е просто безобразие тотално. Нали виждаме, замерват се с обвинения. Първо и към вас, как медиите пазят чувствата на близките, господин Блъсков? При такива ужасяващи трагедии медиите са поставени в малко... Сега говоря за нормалните медии. Нали? Са поставени в много трудна ситуация, тъй като от една страна хората искат да научат всичко за събитието. От друга страна събитието е толкова трагично и толкова ужасяващо, че съобщаването на всичко само по себе си те вкарва в една много тежка ситуация на човек, на репортер, който трябва да говори за тия ужасни неща. И в тая много трудна ситуация за репортера, като казвам репортера, обобщавам информатора, който работи, тук е високия професионализъм. Тук се иска баланса, спокойствието, разума, да не кажи и мъдростта, да. И мъдростта, да не засегнеш паметта на жертвите и също време да се опиташ да дадеш максимална, обективна и неистеризирана информация. Трагедията в истеризирането на информацията при такива случаи. Така че за медиите е много трудно и в такива случаи се вижда професионализма. Господин Георгиев... Довършете. Аз исках да кажа и нещо друго, че ако сме преминали това да отиваме, то не е политизиране. Обаче имаше политизиране, господин Блъсков. Аз ще ви кажа кое е най-лошото за мен в това политизиране. Да, това, че се делим, ще делим магистралите на тая, на ГЕРБ, на този, окей. Обаче, защо веднага почнахме да си ругаеме държавата? Колко ни били лоши пътищата, колко ни било лошо това, колко ни било лошо това. Чакайте бе хора, остатете тази държавица, ваша си е. Да, ама това ли е повода сега пак да си я наругаем? Ей, какво? Къде отива? Ами, малко кротост, малко смирение. Не, само с ругаене не става. Трябва по-сериозни човешката мерки. Трагедия да само... и политическите дивиденти. Това, което започнахте, господин Георгиев, малко по-рано. Днеска ми попадна, някой го беше поснал, затова го видях, след това го потърсих при оригиналния източник, верно е. Брой смъртни случаи на 1000 км магистрала в Европейския съюз. България на първо място с 83. Средната стойност за Европейския съюз е около 30. Втория е Белгия на 56. На 1000 км говоря. Смъртни случаи на година на 1000 км. Значи абсолютно съпоставима. Да. Абсолютно съпоставима. Не, че са... Нали, това е не да си наругаеш държавата, а да помислиш какво трябва да направиш тази бройка да бъде намалена. И да го кажеш на своите политически представители, няма значение от коя партия си, така нататък, да го превърнат това нещо в приоритет. Очевидно има някакви обективни причини. Едва ли е, защото българите са 5 пъти по-некадърни шофьори от ирландците. Или карат 5 пъти по-пияни от тях. Уважаеми господа, както известно и в Ирландия, толкова години го говорим това нещо. Категорично не бива да се използват тези жертвите на пътя, да се използват в политиката. Ама те се използват. Това е абсолютна гадост. Сега ще ви кажа, аз да ви споменах нещо. В 70-те години на миналия век в България загиваха 1200-1300 души в автомобилни катастрофи. Знам го от личен опит, защото съм се занимавал с това като млад репортер. Сега загиват 600-650. Годишно. Значи 2 пъти по-малко загиват сега. При положение, че имаме 5 пъти повече автомобили, при положение, че имаме, може би, двойно увеличение на средната скорост, която се кара. Искам да кажа, че тренда не е толкова тъжен, но един човек да загине, трагедията си е трагедия. Което означава, че българин все пак се научил малко да кара. Сега има други такива обективни обстоятелства. Млади хора се качват зад волана, кулите са мощни, бързи, не се знае как с тях се спазват правила. Шофьорски курсове са
доста, доста назад от изискванията. Купуват се и така нататък. Нещо, което не е да не го знаем. Да. Така че никакво политизиране на трагедиите на пъти. Просто там трябва обективно, инженерно, експертно оценяване, анализ и да се не се вкарва в политиката така трагедия, защото това е ужасно. Това не е в политиката, това е в държавното управление, не е в политиката, в никакъв случай не е в партийната политика. Трябва да се направи анализ, ако такъв е направен, да се извади на светло този анализ, защо е толкова висока смъртността по българските магистрали. Затова трябва да има обективни причини и тези обективни причини с една нормална управленска политика да започнат една по една да се решават. Направихме си и Държавна агенция. Толкова много органа в България се занимават с пътната безопасност. Първо не си говорят, второ се замерват политически, защото зависи от коя страна на барикадата са. И финално поредица от жертви. Това е смешности и органи, дето се правят. Това просто е безмислици. Защо се правят? За да има работа за чиновника. За да се взимат едни пари. Защо си купуваме винетки по тази същата логика? Къде отиват парите? Какво да очакваме, господа, от новата власт? Тъкат преговори в момента по различни, знаете, основни приоритети. Енергетика, правосъдие, транспорт в момента, именно по темата транспорт. Ще има ли консенсус? И за колко време? Не знам за какво консенсус. Консенсус за кабинет, господин Блъсков. Хубаво, нека направят кабинет. Няма лошо. Очевидно, искат да се направи кабинет. Нека го направят. Ама да не мога да разбера само за новата, за какво ново виждате. Аз днес ги погледнах там, тези, които са седнали. Като изключиме там тези постоянно промяната, не видях нови хора. Нов мандатоносител. Ето, продължаваме промяната. Така да. По този начин. Не знам, аз... Не сте обнадежден и виждам. Обнадежден не, ама просто... Не видях нищо сериозно в цялата тази работа. Стари приказки, стари оценки. Дори така най-високо веещия се байрак да смениме прокурора, да закриеме компи, да смениме Цацаров. Дори и това го слушаме вече 2 години, 3 години, но също. И всичките тези разправи на фона на трагедията, да, малко смешно, смешно изглеждат. Сигурно има такива. Те да ги знам сега. Нека да правят нещо, ще видиме. Извинявай. На мен ми е много интересен този експеримент. За първи път се прави, не съм го виждал и на много места по света, това водене на публични разговори между експерти на партиите. Това нещо до сега не сме го виждали. Звучи ми като много разумно нещо. Трябва да си призная, че днес нямах достатъчно време да се задълбоча. Гледах само някакви кратки извлечения, които са правили колегите в медиите, така че не мога да кажа за съдържанието. Но ми харесва като формат. Това е интересен нов формат. Трябва да си призная, че първоначално бях малко скептичен, защото си представях, че ако всичко се прави пред гражданите и пред медиите, както беше заявено, то ще се превърне в една пиар акция, която няма да има кой знае какво съдържание. Не, като да не сме го виждали в 45-ти и в 46-тия парламент. Но факт да, и преди това, нали, с публичните заседания на Министерски съвет и насякъде по света. Нали. Но това, което днес ми направи впечатление, че сякаш с това, че там са извадени гражданите и медиите от стаята, от заседателната зала, има възможност да се изкажат мнения. Доколко тези мнения съвпадат, очевидно, че всички имат воля да направят кабинет, като гледам по много от основните неща съвпадат. А има друг страничен ефект, че до сега коалиции са се правили между лидерите, събират се някъде лидерите и решават как да разпределят помежду си властта и след това нагласяват кабинета според това. А тук сега, ако се извърти тази няколко дневна рулетка по основните теми, ще има възможност да се запознаят помежду си едни 100-120 души от тези 4-5 партии, които ще правят коалиция. То ще има едно малко по-широко поле на съставяне на някакво така познанство, усещане за екипна и за обща работа, което е интересен експеримент. До сега в България не е правено. Какъв ще бъде резултата? Аз също предполагам, че ще се направи
правителство и няма да е водещото това, че са провели такъв експеримент. Ще е водеща... Наистина ли според вас, и това е въпрос към господин Бусков и после и вие, господин Георгиев, сега всичко се случва пред очите на хората, а не просто раздадена жаргон, ще кажа, баницата. Много преди това. Още не е раздадена, но се раздава. Полека-лека. Аз искам да кажа нещо друго, което ми се струва изключително важно. Даже днеска Бешка си така изприказваха с ума приказки за законовата държава, за правосъдие, за не знам кого, за не знам кого. Абе, то народ и тия политици оглушаха ли, онемяха ли, ослепяха ли. Имаме човек, който нарушил закона и конституцията. Имаме човек, преизбран за президент, нарушил конституцията. Тези хора защо се правят на умрели лисици? Защо не ги попитат, ето сега в тая публичност? Правосъдна система, ми тя не работи. След като тия двамата нарушители на конституцията и на закона си се разхождат, правят, че правят правителства, избират ги за президенти. Е, това какъв знак е за така нареченото общество? Че може си правиш каквото си искаш. Искам и после да се спазват правила. И после, ами той прокурор е виновен, ми прокуратурата, ами съда, вероятно са виновни, защото до сега води се там някакво проучване, но нищо. Това са факти. Нали? Аз нямам нищо против нито единия, нито другия, но това са факти. Доказани факти. Чакаме и нов проект за конституцията от президента Радев. Мнението ми по темата е различно. Въпросът е защо изказва всички мълчат. Изказва съм го публично, включително мисля, че и в това студио преди време. Казвали сте го, да. Смятам, че Конституционният съд със своето решение по казуса за канадското гражданство на Кирил Петков даде предимство на буквата над духа на закона. По всички житейски обстоятелства и закони този човек се е отказал от канадското си гражданство, когато е подписал декларацията и върнал паспорта. Има държави, от чието гражданство не може да се откажеш. Примерно Иран ми идва на ум. Там не може да се откажеш. Но Петко, това е белетристика, която говориш. И за това смятам, че поставянето на буквата на закона, над духа на закона, беше груба грешка на Конституционния съд. То настъпи директно интересите на стотици хиляди български семейства, които имат такива хора в рода си. По света живеят 1,5 милиона българи, от които половината имат двойно гражданство, другата половина дават живо, мило и драго да получат двойно гражданство. Какво им разказваш, по коя конституция и как я четеш, че когато човек декларира, че се отказва от гражданството и си връща паспорта, не, ти си нарушил конституцията, защото след това си станал член на Министерски съвет. Това ще сега да се промени в конституцията. И сега, чакайте, нека да довършим още нещо. Знаете ли колко неща са нарушени в конституцията? България е социална и правова държава ли? И така като задавате въпроса, не. Ми не. Хайде сега да ги хващаме всичките, които са били в Народното събрание, в Министерските съвети от приемането на Конституцията на самите. Да ми кажа, ти си престъпник, бе. В Конституцията пише, че е социална държава, ти не я направи социална. Смятам, че такъв тип... Да се върнем на фактите... Да се направят тези хора престъпници... Те са престъпници. Нека оставим на страна литературата и благите приказки за българите, горките, които така па така. И да се върнем на фактите. Защото ако не се връщаме на фактите, ще си говорим белетристики, колкото си искаме, и хората ще си газат конституцията и ще викаме... Какви са фактите? Подписан документ с невярно съдържание, първи факт. Той се отказва от канадското си гражданство. Добре. Да се откаже от каквото иска. Отказал се. Документа, факт написал ли е? Написал е, че се отказал. Факт ли е документа? Факт е, че се отказал. Документа, с който се отказал, е факт. А другия факт? И той предшества подаването на декларация. Втори факт. Канадското правителство пише, твоето гражданство свърши на 19 август. Точка. Край. Но това става след момента на подаването на неговата този декларация. Този момент няма юридическа стойност. Добре. За мен това е пак освен това Конституционният съд, за мен това е поставяне на буквата. Разбирам те, на духа Лиса, на закона. Разбирам те, разбирам мъката ти, но човек не е никаква мъка, просто смятам, че това е буквалярство, което върви в противоречие с интересите на българските граждани. Конституционният съд каза, делото се гледа по факти и по документи, край. Освен това, тази висша институция, айде поне нея да я запазим от ругателство. Е, как да я запазим? Как да запазим? Тя трябва сама да се пази, когато си дава сметка какво решава. Ай се пази, като се написаха едни сърцераздирателни писма. Там, моля ли, нека да ме конституират като участник. Абе, човек,
Ти не стига, че си подписал документ с невярно съдържание, ами продължаваш да се опитваш да, да се промъкнеш покрай закона и да искаш да те конституират. Аз казвам, че закона? Мисля по различен начин по тази тема. Със сигурност, това не има начин да мислим еднакво. Да. И което е по-важното, смятам, че тази тема беше надута до безкрайност. Изобщо не е надута. В момента и с цел, в който бяха направени разкритията за открадната магистрала на ГЕРБ. Те така се съвпаднаха във времето. Бяха направени откритията за милионите. На следващата седмица му извадиха, месеци по-късно след като се е случило, му извадиха нещата. Кой обаче за първи път заговори за двойното гражданство? Има такъв народ. Конституционният съд има процедури. Той събираше документи. И не го е направил заради тия месеци, а защото в този период той събира документи, подготвя процедурата. Не, господа, така или иначе, това решение не повлия на изборния процес. Фактите в държавата от такъв важен характер, фактите нямат значение. Има значение вътрешната, душевността на човек. Добре. Той е бил един щастлив човек, вижте, вярваш на своята декларация. Сега, всичко това е тралала. Самите съди в новият кабинет. Само да довърша тази теза, понеже е интересен аргумент. Съдиите самите в закона пише, че вземат решенията си по вътрешна убеденост и по съвест. И питам, защо съдията има право да вземе своето решение по вътрешно убеждение и по съвест, а гражданина да няма? Това не го разбирам. Защото един е съдия. Много просто. Значи само съдиите решават по съвест, другите както им се каже. Не само по съвест. Цитираш само половината от изречението. Добре. Първата половина се казва по доказателства и по вътрешно убеждение. Айде да бъдем точни. Сега най-вероятно ще има промяна именно в Конституцията, за когато промяна? Говорим да за двойното гражданство. Разбира се, какво си иска. Да могат хората, никой не е виждал проекта. Да участват нормално. На президентската институция. Хората, които имат двойно гражданство, да участват нормално. Да си я довесториме държавицата, няма проблем. Що? Това, което казват от Продължаваме промяната, че сега ще сложим точка на корупцията, че ще заживеем много по-добре. Хората ще имат средства. Ще се справим с финансовата. Смеете се, господин Блъсков, но това го чуваме. Икономическата, социалната криза. Имало механизми за инфлацията дори. Ще се случи ли? Територия на Любен Дилов баща е това. В фантастиката. Да. Не, то няма правителство. Има ли как да се случи партия? Това популизъм? Няма политическа партия, няма правителство в последните години, което да не е дошло точно със същите обещания. Едно към едно. При царя бяха даже малко по-големи, но ГЕРБ не отстъпва. Също там първоначално беше, какво беше? Да се преборим с корупцията и с доганизацията и с не знам какво още. Всяко правителство идва с едни и същи обещания. Репертуара има ясен. Въпросът е докъде ще отидат в реализацията. Това е въпросът днес. Това е въпросът. Ние няма как да го предварително да го кажем. Освен кои биха освен могли да следим да какво се случва. Препъни камъните. Сега тук се размахва новия кабинет. От сума време се размахва една вече придобила зловещ такъв оттенък дума. Корупцията, леле-бале, корупцията. Сега, да се разбереме. Корупцията е част от световния икономически механизъм. Това, който сериозен човек държава без корупция няма. Да седнете да пиете по едно виски с него, ще ви каже. Така. Каква е разликата обаче между световната корупция и нашата? Световната корупция произвежда. Тя е продуктивна. Докато нашата корупция е консумативна и не произвежда. И затова, докато трябва да си усъвършенстваме корупцията, трябва да я модернизираме, трябва да я вземеме от модела на евроатлантическите ценности, оттам да я вземеме. Не така урбулушката корупцията. Вижте, аз мога консумативна корупция. Дори мога лоша. По-далече да отида. България беше на това ниво през 90-те години. България в момента има много малко корупция. Защото корупцията е процес, когато даваш на някой от властта пари да ти свърши някаква услуга. Когато обаче държавата е превзета отвътре, на това му се казва клептокрация. Това е държава, която съществува за да краде. От нея не можеш да корумпираш.
държавата. Или може да корумпираш само на дребно. Може да корумпираш само на дребно. При нас проблема не е корупцията. При нас проблема е клептокрацията. И това е важният модел, който трябва да бъде унищожен. Това е модел, който трябва да бъде унищожен. Възможно ли е да бъде унищожен? И за да бъде унищожен, се връщаме на скучния вече на всички, защото е запушен и затапен от хората, които им е важно да го запушат и да го затапят. Проблем за реформата на съдебната власт. Ще има ли без реална реформа на съдебната власт? Питам ви нещо категорично. Клептокрацията и корупцията никога няма да мръднат. В клептокрацията до някъде верно. Аз питам, защо размахваме тази думичка непрекъснато? Какво правим като размахваме? За да си реализираме политическите амбиции, веем байрака долу корупцията и не знам какво. Какво се случва, като викаме непрекъснато тази корупция? Случва се същото, с което сега си ругаеме пътищата и обстановката в държавата. 60% спад на чуждите инвестиции. Кой ще дойде? Най-страхливото нещо на света са парите. Кой ще дойде тук, като му обясняваме, че ние сме най-корумпираната държава? Кой? Сега никой. Ще ли да дойдат, каза Везиева? Да, да, ще дойдат на върба. Нека да видим. Финални думи от вас, господин Георгиев. Нека да видим. Има ясна воля за съставяне на правителство. Ако някой не предаде четата в последния момент, можем да се надяваме, че такова нещо ще има. Сега Кирил Петков днеска доста пожелателно каза, че признавайки всъщност без да иска, пожелателно каза главния прокурор сам да си подаде оставка, за да не му искаме ние. Истината е, че няма мнозинство за промяна на главния прокурор, но има това достатъчно за реформа на Висшия съдебен съвет, която да свърши работа. Предстои да видим. Финални думи искате ли да кажете? Това байрак със съдебната реформа. Има наистина съдебната реформа. Има много такива куци ситуации и норми, но не съм много вещ по съдебна реформа, така че благодаря ви, господа. Да. И до нови срещи. Петя Бусков и Петко Георгиев пред Денят Онер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.